Пием, нищо ми няма. 10 Това евро. за продана, ма. А, Дай му солко няма. няма бе. 10 евро. Аз ги ям. Какво ще я правя? Той ни е колко ли? Няма, ще прави с 1000 лева. А, не. Айде, 15 на 15. ами айде. Али кой ще ги... Аз ги платих, ма кой загуби баса? Айде. Айде, аз съм готов. Зум това село. Аз съм от село Ливулково. Няма. Ба няма бе. Е, бе, мама ви. Сметката, бе. Да се спасява. Къде? Мама и тати умея. Ти ми дай всеки ден по една корапа. Всеки ден. Ще купувате това. Кой човек не каже утре на припек Ба. да се сварят, да се обчет да гиба. Аз имам кошката, де са ги замътали вече. Тя ли имаш? 7-8 дена. Воина. Бех кошката. Трудно се случат. И като купуи на нещо. Само не глиса няма има. Тя купуи. Къде имаш? Не, то, да. Ама сега са насъдили две, тъшак правим. Всички на един път ли ще ги издеш? На един път. Два траги. Как съм ги пуснал, нема ги спра. Легнаха. Айде да видим. Ще ги насъдим. Ще излюпя на самия. Гондан те злюпя, 10 излюпя, 15 яйца беше това. На едната и на другата. По 10 милиона. На едната 7 Карай ги тук наред, без да пропускаш, Наред, наред. без да прескачаш. Наред бе, наред, карам ги наред, ай. Петя, дай му едно рамо малко. Аз да му дам за кума. Тръгвам. Цени ли? Да слушаш клипът. Него. Какви глупости, аз съм гладен човек. Гони? Си гладен, вземи си 2 кила кайма и бърци ги опичи. Ай! Ай! Ранга ще го качи, ще го пратим на... Няма, никъде няма го качвам. Няма. Той само си удържи. Само ще го държа. Айде. Тя и на дупка изпразена. Още колко дупки имаш. За те да имаш млек. Кремулът? Его кремулът, аз съм Генчо. Значи няма кремул и няма Генчо. Нема. Гол и бос съм, гей. Взимаме Какво ще правя? Кой ще стига? Никой не се Ала, аз съм ко представлявам, бе. Малко му обед, бащина. кое бе? Това са на трон тие. Сега ще отидеш. Вие един път са на трон. Само ми не напрека. Ще умрета. Я. Ще има някой да го погреба. О, Има багя. Точно това ще я кажа. Точно това ще я кажа. Защото няма кой. Само съвета. Ще избира пак медицата добра жена. Ти знаеш, ама. Пета човек. Какво да правим? всеки ден. Ще идиш да кажеш на кметицата, от кого е. Ще каже, че няма да такова. Изпие да го. Да, ще кажа. Само попа да го опие и там... Поп. Поп ще някой ще знае. Някой си му Къде попа ли? Това се Личка, събери ги. Това се резултат. Аз ще ги събера, ама стига не пи повече. Няма, всичките ще изпия. Девет. Седни обратно. Не. Всичките, аз съм колко му нося. Кой трябва да дава кем бръкна? Отивай, батино, Той отивай. ще бадалък ми ката си върви сега. Аз ще му удари с... Нема ба, това гасена пред телевизора. Това пък нещо да си. Само силно ще Телевизора остане. гасена да... Ти не остана ли? Ай, не остана. Половинца. Стига толкова, първо. Това замътено. Тук е да остари. Не, дай. А сериозно е? Абе, Пак не го ще го пи. Не го правя. оле,
видяла и Как това ме? ще видя. Това ти на колко ли са? Верно, виж, Живото още колко сега работи, краката му видях, виж, няма никакъв чуруп. Много готов цял. Ела, майка му. Наред, трябва да ги взимам наред. Не, това не е. Ръчо ми, това е луда работа. Той сега ще ни ще си дока. Колко съм? Колко са 30? Ама колко са 30? 30. 30. Колко са, ма? Да остави за Утре. Ама утре ми дай 60, ще спия, ма. Утре, ако се облече, кажа, че съм Ма на бати на питела, знаеш колко е пишкин? Ти от нейните не може да изпи 60. Гледай, виж, снимай, има ли нещо в чурупката? Гледай, Давай, не давай. Бави са. Бави са. Няма баба са. Гледай да няма някой пител. Аз му изядах краката сега. Тъй ли? Да. Мръднах му внимава. Паш падна ти Не може да гледа. Не, става въпрос за това. Колко лоша работа да е, бе, малко. Не знам дали тук мога. Не, аз. Това съм Ти знаеш ли говори си вкара в момента? Това... Каймата, моля да Ще работи като дивак поне 2 недели. Това е Каймата му е бивши само. силата. Това по-силно е. Още по мезе. Видя ми съм на Давидов. Колко да е, бе, курата, да е, бе, не кура яйца. Не кура яйца, колко? При са малко почиват. Няма да почина, защото човека казва няма време. Тук играе време. То това беше по минута много. Няма време. Няма време. Колко останаха? 5. Да ги изплюпа, то след него работа. То път ги почвам от тук нататък. Ти по-от древните почна. Господ, да дава. Ранга вътре се записва за това, за минутите, дали? Да. Клипа. 15 минути на вършата. Не. Аз даже е пак бавно. Аз побързам нещо, бас, леле. Ще ги дадеш ли с чурупките направо? Да. Дай го последното така, за капак. Последното с черупката. Последното шо. И то по-ебело, да не е два, и ще така на О, България. Ето. И се съдят на някои хора, че казват, че сте... Чисто води. Не луд. Не, на цяло. Чисто на цяло. Това е. Това с черупката. Шо. С черупката. Гъте тогава. Шикана. Мушкара, да не. Него, карна.